Днес ще поговорим за роботите за почистване на прозорци и по-конкретно за квадратните варианти. Съществуват и елипсовидни, за които ще поговорим в друго видео, но това са трите основни варианта на квадратните модели, на които сега ще направим сравнение, за да знаете и какво да гледате, когато избирате робот. Най-старият от тези варианти, които са в момента на пазара, е Кобот 298. Той е единственият, който се предлага в различни цветове. Има 4 варианта. Този е червен, има бял, син и черен също така. Кобот, той е с една пръскачка и с 3 кърпи, които са за мокро почистване, леко са скосени тук в краищата, заради датчиците за стъкла без рамки. Т.е. той може да чисти и стъклени витрини, парапети, балконски парапети, които не са с рамка, и да си продължава съвсем нормално почистващия цикъл, без да блокира. Тук е една от разликите, които можем да видим при следващия модел, Кобот 2S, който е бял на цвят. Така изглежда. Неговите кърпи са усъвършенствани спрямо кърпите на Кобот 298, защото тези датчици, за които споменах за стъкла без рамки, са вкарани в рамките на самата кърпа, в тези дупчици. И съответно покритието, както виждате, на ъгълчето е значително по-добро при Кобот 2S. Кобот 2S покрива ъгъла до 80%. Отново има лека рамчица, която няма как да покрие на 100% ъгъла, обаче на предишния модел има доста по-голяма разлика. Можете да погледнете. Това е едната разлика. Другата разлика е в пръскачките. Кобот 2S има две пръскачки, докато предишния модел има само една пръскачка. И двата модела работят на ток. Съответно тук се включва захранващия кабел и можете директно да го пускате през бутона на робота. И при трите модела така може да функционира робота. Имате обезопасително въженце. В случай, че няма повреда на робота, няма да се наложи да се използва, но за ваша сигурност можете да го слагате. И вече най-новия модел, който е Кобот S6. Той също е бял, малко е по-голям, обаче това, което го прави по-специален, е това, че той е първият робот изобщо в света, и на другите, на конкурентните марки не предлагат такова нещо. Той има два срещуположно вибриращи парцала, с което търкането определено става много по-качествено. Кърпите са от същия материал, от каквито са направени кърпите и на предишните два робота. Контейнерите, пръскащите, отново са два. Този модел, както и Кобот 2S, разполагат с гласов асистент на български език. Т.е. когато пуснете робота, той ще ви говори на български. Привет, аз съм Хобот. Моля, поставете пред... Нямам ток. Ето и така индикира, когато нещо не му е наред. В случая не е включен към към кабела, така че той няма как да се движи. Всички роботи разполагат с аварийна батерия. Ако ви спре захранването, 20 минути ще стоят на стъклото без да падат, но в това време те няма да се движат. В общи линии това са разликите между роботите, като наистина качествената разлика е вибриращия парцал при Кобот S6. Особено при сухо почистване той сваля значително част от мръсотията още при първия почистващ цикъл, който винаги препоръчваме да бъде на сух режим, за да можете да махнете грубата мръсотия, после да смените кърпата, да сложите нова кърпа и тогава вече да почистите на мокър режим. В противен случай можете да размажете мръсотията. И трите робота имат 2 години гаранция, имат опътване на български език и на последната страница е гаранционната карта, в която се вписва серийния номер на робота и при нужда от сервис трябва да представите този документ в авторизирания сервис. Това е за днес. В следващото видео ще поговорим за разликите между елипсовидните и квадратните модели.